Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, имам да ви кажа няколко неща и едно от тях е, че днешната реакция и най-вероятно следващите реакции за в бъдеще няма да бъдат правени вече на компютъра, ще ползвам iPad-а за тази работа. И всичко това, което правя на iPad-а, се случва в реално време на екрана. Това е поради простата причина, че TikTok не ми дава да си сменя телефонния номер, не ми дава да си вляза от компютъра вече, тъй като си го преинсталирах, а пък номерът ми не е български и малко нямам достъп до него в момента. Не знам как на iPad-а не ми иска телефонен номер за логин, нито на телефона, но на компютъра ми иска и това няма как да се случи. Друго важно нещо е, останете до края на това видео, за да видите с какъв монитор съм в момента. Освен това, след като започна новите стримове от 1 февруари, ще ползвам стриминг машината си, така че стримовете ще върват още по-добре. И разбира се, вие ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Разбира се, ако искате отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22. А сега да видим какво ще открием днес. Мило, сърдите ли си ми? Нищо ми няма. В същото време тя. Ха-ха-ха-ха. Ама разбира се. What? Тръгна пак да ръмжи. Аз към бившата. Ябълка искаш ли? Ябълка. Да не съм кон, че ще ям ябълка. Що ма? Те прасета е на тя ябълки, ма. Ябълка искаш ли? Добре, е време да си взема изпита. Така, въпрос едно. Пренапишете долу написаните рецепти с подходящия почерк. Така, пара ще мога. Знаете си, че как се пише. Много е лесно. Норофена също се пише много лесно. Аналгина е малко по-сложен. Той трябва да не забравяме да сложим точката. Точно така. Беналгина също се пише много лесно. Няма тук как да ни подведат. Да, така, въпрос номер две. Така, отваряме на втора страница. Какво е тук? Въпрос 2. Георги има главоболие от падналост. Какво бихте му препоръчали? По-точка да пине Беналгин. Значи, не мисля, че това е правилният отговор. Да, по-точка Б да си почине вкъщи. Също не мисля, че е правилно. По-точка В да пие топъл чай. Може би е правилен, но не ми се мисли. По-точка Г незабавно да бъде настанен в болница за един месец без достъп до хора, телефон, телевизор и слънчева светлина, също да се направи PCR тест и ако отрицателен това е. Седи 14 дни след изписването му от болница вкъщи. Точно това е верният отговор. И на всички искам да пожелая успех с вашите изпити. Добре, време успешно да си вземем изпита. Так... Аз на интервю за работа в Англия. I speak English very слабо. I speak English. Барнанецът Йосип Иванов прави остър завой, като тръгва с мръсна газ, но установява, че не е оценил разстоянието. Разбира, че не може да завие и опитва да спре автомобила, но без успех. Колата излиза от пътя и забива предницата си в съседния път. За щастие, по това време в района обикновено пълен с ученици е пусто. Самият шофьор Йосип Иванов не е пострадал. Просто излязох от пътя. Казахте, изпуснахте колата, управлението, да, така ли? Да. Но иначе нищо ви няма. Не. И сега какво? Чакате? Чакам да даде становището на полицаите. Разбрах. Гражданин със защита някой. Извикахте ли да ви измъкне колата или няма да се наложи? Чакам гражданска защита в момента. Той май още е пиян. Не сте пил малко? Не съм пил. Настроение сте, виждам, обаче. Така ли? Не. Притеснен ли сте сега? Не. Няма за какво? По принцип не. А случило ли се така друг път някакви такива неща? По принцип не е за първи път. Ага. Дано да е за последно. По принцип не е било. Дано да е така. Както ви казах в началото, за пореден път играем на нов монитор. Отново става дума за монитор на Philips, който обаче е малко по-голям от предният, а именно този е 28 инчов, който е Ultra HD 4K. Разполага и с много яки екстри, за които ще разберете малко по-късно, а преди това трябва да му направим анбоксинг. Така че нека видим какво се крие в тази кутия. Добре. Всичко е както трябва. Тъй сега. Ето я първата част от стойката, каквато предният нямаше. Неговата стойка си беше вградена. Само тази долната част беше отделно.
Така. Честно да ви кажа, за лично предпочитание, мисля, че тези стойки ми харесват повече, защото ако не си спомняте в предните ревюта, стойките бяха едни дълги триъгълни. И не знам защо, но лично на мене не ми допадат кой знае колко точно тези, а тези тук ми харесват повече. Просто като стил ми стои малко по-добре. DisplayPort, HDMI и... Аха! Останалата част от захранването останала вътре в кутията, явно е изпаднала от тук някъде. Викам си, какво стана? Няма го тялото. Опала. Това ще бъде малко трудно събрано на бюрото ми. Наистина е доста голямо. Отпред имаме наистина доста полезна информация, но за нея ще ви разкажа малко по-подробно след броени секунди. Стойката на този монитор ни позволява да го мърдаме само надолу и нагоре. Настрани, нямаме шанс, но все пак изглежда впечатляващо. Сега се мятаме към бюрото, монтираме го, а през това време ще ви обясня и за неговите характеристики. А и нещо друго! Линк към този модел ще може да откриете долу в описанието. Дисплеят, който мониторът използва, разполага с високоефективни панели, които осигуряват изображение с зрителна способност Ultra Clear 4K Ultra HD. Разбира се, 4K някак си не върви без готини цветове. Затова тук на помощ идва технологията Ultra Wide Color, която предоставя по-широк спектър от цветове за брилянтна картина. С какво подпомага тя? Предоставя ни цветовете по-естествени, по-зелени, по-ярки, по-наситени сини нюанси и още. Когато дойде време за гейминг, всички знаем, че не обичаме картината ни да бъде насечена. Затова тук на помощ идва и AMD FreeSync технологията, която ни позволява да виждаме картината по-плавна и разполагаме с ултра бързо време за реакция. Та като стана дума за игри, мониторът разполага с Smart Image, който е специално оптимизиран за тях. Той ви позволява да използвате супер много режими като FPS, Racing, RTS и може да конфигурирате два геймърски по ваш вкус. И последните две екстри, с които мониторът идва, са Flicker Free и Low Blue Mod. Като цяло с тях ще изпитате наистина доста облекчение в очите. Както аз много пъти съм казвал, използвам такива неща на своите монитори и поради тази причина нямам проблеми с издържането ми толкова много време пред тях. И още две неща, които е хубаво да знаете за самия монитор. Разполага с вградени високоговорители и разбира се разполага с IPS LED технология, която ви позволява да виждате монитора до ъгъл от 178 градуса. А сега да продължим с нашето видео. Това трябва да купя на фончо. Че наистина много, много бавно става тя. Леле майко, става, взима еднолевките и... Къде отива? Пусна някаква машинка. Туалетна, която го клатушка. Всъщност аз мога да си гледам директно в монитора. Няма нужда да гледам в iPad-а. Налива си прясна водица. Айде да миеме зъбите. Как топ, как топ намазано, това беше гадно. Чакай малко. Добре бе, той пич не може ли едно нещо да го свърши сам, без да използва някаква механика? Брей! Хладилника с ключ даже! Да не му откраднат нещо! А това не е хладилник! Това е кокошарник! What the fuck? Не! Сега ще се цунка с петела. Това беше гнусно! What? Добре, скоро не бях гледал толкова откачен клип. Айде, отива на пътешествие с малкия вихър. Айде, чочко, давай ти си. Риболов или?
Е, не. Кажи честно, че сега ще хване риба. Привлича внимание на тъс риба. Ще бодна ли? Че тя сама си се бодна. Бях ти работата. Добре, тоя пич е помислил за всичко в този живот. Момчета, трябва да бъдете много внимателни, когато се избирате жена по Инстаграм или Фейсбук. Нали? Защото един мъдър човек веднъж е казал: на снимка бомбон, на живо бидон, под белото питон, в легото шампион, а от 2022 е с Омикрон. Момчета, изненада, трябва да бъдете... когато се върнеш от Англия. Качеството е топ обаче. Я, кумбата! Айде, айде, вземи го! Айде, скачи, айде! Какво чакаш? Чакаме ли някой? Вратата няма ли ми отвориш? Какво ти става, бе? Open the door, please! Open the door, please! Клана, няма ли да си стоиш? Ай, под кога почнете ти пречи? Или не е кумбата, не знам, много ми прича на него. Той има ред и дисциплина, затова сме добра държава. В смисъл, в Англия. Колко месеца си там, казвай, извинявай? 2 months. Колко? 2 месеца, чакай, че съм превключил. Да. Ай, въздух, що е толкова гаден тук, бе? Малко моля! Ми се струва. Че въздухът е гаген! Тук изпростях твоето България. Така да е гаден. Хареса там, за какво се прибира в България, след 2 месеца през това е Англия. Какви дупки, човек. Факинея. Стараш като Олигов Ребек. Първо, дупки в Англия също има. И то не е малко. Второ, въздуха там, нали, може да не е толкова замърсен, колкото тук, но по принцип смърди отвратително. Тия дупки и шахти в средата на улицата. Колата ли си пуши, бе, човек, ще ми осмърдиш дрехите, бе. Толкова е много... Гучито! Така, ще замина! Предият минало ли? Така като гледам. Смисъл дали е минало? Минало е, разбира се, шо е. Коя година е това? 80-та? Така ли си спира, бе? Майко, майко, защо сте толкова агресивни и енгри всички, бе, хора? Бях отговорник на точка Strawberries. И... смисъл? Strawberries, Strawberries. Това не го ли знаеш от училище? Ясно. Тия червените... да, тия червените. Какво ти правиха хората от тях? Отговорник той е бил. Сигурно е брал ягоди също. Болки... Пере и отговаря за тях. Болки имаш заболи, чуто. Не знам, прибрах се да идя на заболекар, че в Англия съм... Аааа, ти за това се прибрах. Аааа! Магазин хоме, пушиме по една цигара, пинаме, поне ще осъвиме. Аре бе, брат, каквото става? А вратата? А врат! Ще закарам на едно място. Е, сега ще го оправят. Ма, къде отиваме? На летището обратно. Много поздрави на кралицата, вика! Лека бълък! Там в търговията е да продаваш, да се върти текучеството, разбираш ли ма? Аха. Третията, запомни ги. Ефективност, ефективност, ефективност. Като ага. Зайцата да й продадеш кокошката. Разбра ли? О! Сигурен ли си? Ще ги пръсна. Тук пианца дед влиза, виждаш ли го? Да, да. А, сега скеш, ще дойде за една бира, шишко го работа ще му продам. Само стой гледай, ама дръпни са малко ден да гледат хората, дръпни са. Аха. Заповядай, опа! От твоето, нали? Биричка. Знаеш, там е. Така, обаче ти тъс биричка с кой ще пиеш? А сега ще ти дам. Наденичка. Много добра. Дай му! Дай му! Така. Освен наденичката, така едно мазно кашкавалче. Дай! Да! Ай, ай! Той вам говори. Най-доброто. Друго? Пиши. Пак ли? Е, всеки път ли? Да. Не си. Скива ли коста? Направо го разбих тос. Зато и съм номерно. Да, батнетко. Сега следващата ще оправиш ти. Да, да. Че не мога да трябва да те мрека и бачкаш. Добре му се получи. Добър ден, госпожа.
само да си намеря портмонето. Оле-ле! Да. Майката му да, търгуята да, да, да. Е... Я да видим и следващото. Само да си намеря портмонето. Да, да, да. Ще искам и не дамски пръбръски. Дамс? Да. Салфетки? Заповядайте. Един препарат за почистване на прозорци да ви предложа. Че за коми и тост препарат за почистване на прозорци. Ами, тъй-тъй няма да се плющиш, поне да вземеш да си измиеш джамовете. Госпожа, само да си намеря портмонето. Порано постоянно ми носеше подаръци, но откакто се ожени сме, престана. Скъпа моя, къде си виждала рибар да дава червей на риба, която вече и фанала? Хе-де! Порано постоянно ми носеше подаръци. Но откакто съм е дал. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.